Здравейте, тук четем историки на японски. За да учим езика, тази се казва Дозо Домо. Заповядай. Благодаря. Гецуйоби, понеделник. Дозо. Заповядайте. Домо. Благодаря. Кайоби, вторник. Дозо. Заповядайте. Домо. Благодаря. Суйоби. Суйоби. Сряда. Домо. Домо. Благодаря. Не знам за какво си благодаря тук. Мокойоби. Четвъртък. Дозо ишони. Домо. Нека заедно, един вид. Join me. Киньоби. Петък. Дозо. Заповядай. Дойоби. Събота. Дозо. Домо. Ничиоби. Дозо. Край.